Сега на телефона включваме Румяна Огърчинска от Париж. Знаете, френски журналист. Тя проследи събитията вчера в детайли и сега очакваме последните новини по темата с атентата срещу редакцията на френското сатирично издание. Добро утро! Добро утро! Да, днес Париж се събужда най-вече с това, което изразяват като протест медиите и вестниците. Всички са в траум и всички припомнят мотото, което се наложи от вчера и което е «Je suis Charlie», аз съм Шарли, което, както знаете, бе подето в цял свят. Обявен е национален ден на траур, който ще бъде подсилен днес с минута мълчание в цяла Франция в 12 часа. И в продължение на 3 дни знамената ще бъдат спуснати. Това е нещо нечувано, но защото и отзвукът е нечуван и защото това, което изживяват французите, е нечувано. Това е най-смъртоносният, най-тежкият атентат, който изживява Франция от 50 години насам. Каква е атмосферата в момента в Париж тази сутрин? Има ли засилено полицейско присъствие въобще? Усеща ли се така разследването на различни места, защото знаем, че продължава издирването на заподозрените? Полицейското присъствие е засилено, то е удвоено. Но освен това, че виждате малко повече полицаи и също така войници с автомати в метрото и летищата, нищо специално, бих казала, а и французите са свикнали с този вид присъствие, тъй като те редовно са под заплахи на терористични атентати и това вече от дълги години, още от 80-те, 90-те години. Така че французите са свикнали с това полицейско присъствие. За сега няма нищо видимо спрямо преследването на извършителите. Тази нощ, до късно през нощта, всички вярваха, че те ще бъдат заловени. Става дума за двама французи, родени във Франция, от алжирски произход, френски граждани, които са били вече в контакт с джихадистските мрежи, поне един от тях е лежал в затвора за това, че е набирал бойци за джихадистския фронт в Ирак. Добре, благодарим. Благодарим за тези детайли. Надяваме се, че наистина в следващите така кореспонденции ще успеем да чуем още информация. Румяна Огърчинска от Париж в пряко включване.